празни години. Живо здраве, с много години радвам. За много години, я се радвам. Сте Бог, нашето помилване, съмин. Сега за помилен Господ, повече.
Десници Вишнего, согражданин, ангелом бист, сего ради церков православник, того все честную главу облобизающий и хвалами венчавающий и от многих зол и недугов избавляема радуется зиждителя славящий. Месяца того же, десятый день. Отец, уста моя, и наполнятся духа, и славно утригнутся лице матери, и явлюся светло торжествуя, и воспою радуяся твоя чудеса. Твоя безмослоти Богу, живи, независи, источниче ми себе, слово купошия, духовно утвери. Божествене Твое славе, вен се слави спонтови. Сете славе на престоле Божества, се зовущия, слава Христе, силе Твоей. Уже соше сердце ангельское, во Божественной славе Твоей, Ти болезко собралась моя Дева, и Семи Бога и родила и себе бездетного сына. Все воспевающим тебя, мир подавающая. Божественное сие и все честное, совершаешь ты празднество Богомудрих и Богоматери. Придите руками восплещим, от нее ручаго ся благослови. Не послужиша твари Богу мудри, паче создавша го, но огнено е прещение, мужески поправше, радоваху ся зовуштем. Препеви ти, Отце Господ, и Бог благословен не си. Хвалим, благословим, поклоняем ти се, Господи ви, поюще, превозносяще во ся веки. Отроки благочестивия в пищи, рождество Богородично спасло ест, ток да убо образуе мое, ни не же действуе мое, вселенную сюда водвизае пети тебе, Господа, пойте дела и превозносите Его во ся веки. Богородицу и Матер Светех Песник возвеличи. Велики душа моя, Господа, и уздравуйся, дух мой, возе спасе мое. Чистейшу руки рубим и славнейшую, без страннения Серафим, без истения Бога слова рушую, сущую мою.
величаре. Яко са тръгне величи силни, святи те, който се го родир до боящи цехове. Честнейшою керовими, славнейшою безравнения серафим, безисленния Бога слова рочую, сущую Богородицу, тя величае. Жалим сию своєю розлучимо, дивим і сію серце є. Честнейшою керовими, славнейшою безравнения серафим, безисленния Бога слова рочую, сущую Богородицу, тя величае. Не служи силне со престола и вознесе смирения, очущи и исполни благ и богатящия се отпусти и чти. Честнейшую херовим и славнейшую безравнения серафим, безисления Бога слава рочую, сущую Богородицу тя величае. Господи Израилю, отруга, помилуйте милости, яко же Бога Отцем нашим, Аврааму и семени Его даже до века. Честнейшую херовим и славнейшую безравнения серафим, безисления Бога слава рочую, сущую Богородицу тя величае. Стоече, безплатних умов, естество, почитающе, священно е торжество, Бога Матери, и дало пие, радуйся, все блаженная Богородице, чистая пресная Дева. Yeah.
блажене, не подбирю деси, и мучите да беше вовечното, Серина презумного отличили си. Воскреси из мертвих се силне Господи, славим Твое воскресение. Хвалите Бога, святите Го, хвалите Го в утвержени сили Его. Крестом Твоим, Христе, от древния клятви, свободили си нас и смертью Твоею. Естество муч, естество наше мучашта го дьявола упразнили си. Восстанием же Твоим радостим ся исполнили си. Тем же вопием Ти воскреси из мертви, Господи, слава Тебе! Хвалите Го, насилъке Го, хвалите Го по множество величествия Его, отеческих Твоих недър не разлучи вся, единородни слове Божии пришеле си, на землю за человеко любие, человек бив непреложен. И крест и смерть претерпели си, плотию безстрастни божеством, воскреже из мертвих безсмертие, подале си роду человеческому, яко един се сире. Хвалите Го в пласе трудни, хвалите Твои Христом, Христе спасен, настави нас на истину Твою, избави нас от цвете вражи, воскреси из мертви, постави ни пачи с ябликом, все руку Твою, человеку любче Господи, молитва мисс
свети кои. Праведник Яков Феникс процвете, и ако кедър и жертлива не умножица, е лоцти и ние жители, приидите стеците си и честною главу целуйте все. Божественного Харалампия, Христа на трезнищи проповедавшую, и обличившую лес злочестивих, и зиждителя возвеличившую. Насъждени в дому Господни, во дворе Бога нашего процвету. Небесни мангелов нине, сочистился еси и предстоя Троице, святитре блаженисию молиши, о нас верую почитающи, твою всечестную главу и люди просящих избавления. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. See you.
И нине и пресно и довеки веков, амин. Преблагословена еси Богородице Дева, во плошки Боже, с Тебе оплениса. Адам узнася клятва потребися, Ело свободися смертом етвися и мило живом. Те доспеваю, ще допием. Благословен Христос, Бог благополиви, како слава Тебе. Слава Тебе, показат чему нам свет, слава ближних богов и на земли мир. Господи, научи
единородни Сине и славе Божи, на Ти си святия Троици, с прославляеми Отцом и Святого Духа спаси нас. Унши Вихар Девоне, се вече си е слава на Отцем, Татко и Ши Фиурой, Ши Сфандули Духа, унши Пурлешин вече, вечи лор. Амин. Отца Святое, помяни нас, Господи, блаже. Мученичи и страдания.
Вседителя славящи. Предстательство христиане постидное, подательство кусо непреложное, не презрешни молени гласи, даже Мария помогая на помощь нас, верно зовущий тех, Господи, на молитву и вождимся на умоление. Yeah.
призри с небесе поживиш и посети виноградце и утверди. Е Боже, насади десница Твоя. Благочестивия. Господи, спаси нас, благочестивия. Господи, спаси благочестивия. Господи, спаси Бога, благочестивия. И услышени. Имен глас седми, праведникът ще се развесели в Господа и ще се опова на Него. Чуй Боже гласи ми, кога ти се моля. И с второто послание свети апостол Павел до Тимотей чтение. Жето Тимотей, усилвай се в благодата, която ти е дадена от Господа Исуса Христа. И каквото си чул от мен пред много свидетели, предай го на верни човеци, които ще са способни и други да научат. И тъй при нас и страданията като добър воин Исус Христов. Никой воин сине за притъв житейски работи и това прави за да угоди на военачалника. Ако пък някой се и състезава, той не бива увенчан, щом се не състезава по правилата. Трудещите земеделец трябва пръв да вкуси от плодовете. Разбирай какво говоря. Господ да ти даде да разбере всичко. Помни Господа Исуса Христа от семето Давидово, който възкръсна от мъртвите спред моето благовестие, заради което аз страдам дори до окови, като злодеец, но Словото Божие се не възва. Поради това всичко търпя заради избраните, тъй те да получат спасение. Христа Исуса, за вечна слава. Мир ти, читачему. Алилуйя, алилуйя, алилуйя. Святаго апостол евангелиста Матея. Бог молитва ме святаго славного и всехвалного апостол евангелиста Матея, да дасте бе глагол благовествующему силою многою, во изпълнение Евангелие возлюбленного Сина Своего, Господа Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Прави премудрост просто.
Господи, услыши Святого Евангелия. Мир всем. Благодарю Твоему. От Матея Святого Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. В онова време Исус замина за страните Тирска и Сидонска. И ето една жена хананейка, като излезе от уния предели, викаше към него и казваше: «Помилвай ме, Господи, сине Давидо! Дъщеря ми зле се мъчи от бяс», но той не отвърна ни дума. И учениците му се приближиха до него, моляха го и казваха: «Отпратия, защо вика подирени?» А той отговори и рече: «Аз съм пратен само при загубените овци от дома Израилев, но тя като се приближи, кланяше му се и думаше: Господи, помогни ми!» А той отговори и рече: «Не е добре да се вземе хлябът от чедата и да се хвърли на вседата?» Тя каза: «Да, Господи! Але псетата едат от трохите, що падат от трапезата на господарите им!» Тогава Исус и отговори и рече: «О, жено, голяма е твоята вяра! Нека ти бъде по желанието ти!» И в оня час дъщеря е оздравя. Благовествующе му! Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Там Магарета Владико! Яко да поддържал и узбран се така ними, Тебе славу славе, Отцу и Сину и Святому Духу, ними присно и Thank you.
Благочестивят и православен български народ, правителството и Христолюбивото наше воинство, да помене Господ Бог своето царство, всякога, сега и винаги, во веки веков. Архиерейство Твое, високо преосвещени владико, да помене Господ Бог своето царство, всякога, сега и винаги, и во веки веков. Светейше го Отца нашого, неофита патриарха българского и Светейши български синод, без свещенически, дяконски и монашески чин, да помене Господ Бог во царство и своем, всегдани ни присне во веки веков. Вест благочестиви православни български народ, правителствующи и синклит и христолюбиво е воинство, да поменет Господ Бог во царстви своем, всегдани ни присно и во веки веков. Амин. Архиерейство Твое, високо преосвещеннише и владико, да помене Господ Бог во царстви своем, всегдани ни присно и во веки веков. Блаженно почивши и преснопаметни царе българских, блаженно почившего освободителя нашего императора Александра Николаевича, всех вождей и военопадчик на поле брани, за вере и освобождение от течеста нашего, да помене Господ Бог во царстви и своем, всегда ни ни присне во веки веков. Блаженно почивших екзархов наших Антима, Йосифа и Стефана, блаженно почивши преснопаметни патриарху българских Кирила и Максима, блаженно почивших преснопаметни архиереев наши Григория, Василия, Михаила и Софрония, блаженно почивши преснопаметния архиереев Кирила и Натанаила, Кареника и Домитиана, блаженно почивши преснопаметни гърбов Божий Антония, свещено архимандрита, Виневина, Елия, Софрония, свещено дякона, Михо, свещено пътено, представено, Живите, Ерено, представено го, Ивана, Ерено, представено го, да помене Господ Бог от царство и своем, сега ли ми присне във веки веков, Титоров, Приложников, Делитари, Благоукрасители, предстоятели, свещено служители, настоятели, поющи ги тружаващи се във светене, свечесен храме се, да помене Господ Бог от царство и своем, сега ли ми присне във веки веков. Вас и всех благочестивих и православни християн, да помене Господ Бог от царство и своем, всегда ни ни присно и по веки веков. Архиерейството да помине Господ Бог от царство и всегда ни присно и по веки веков. Амин. Господи, помилуй! За този свят,
цар, благословен и страх Божи на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Да се избави от всяка страхня беда и нужда на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилвай и запази Боже с Твоята благодат. Господи, помилуй. Целият ден да бъде съвършен, скрат, мирен и безгрешен от Господа да проси. Подай, Господи. Ангел на мира, верен наставник, пазител на душите и телата ни от Господа да проси. Подай, Господи. Прощение и освобождаване от нашите грехове и прегрешения от Господа да проси. Да. Подай, Господи. Доброто и полезното на душите ни близо света на Господа сега, питах само. Подай, Господи, да завършим останалото време от нашия живот в мир и покаяние. И во веки веков. Всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един същен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплотил в Духа Святаго и Дева Мария и стана човек. И бе рабствен за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата, и свети отясно на Отца, и плащите дойде за слава на съди, за следващи живи мъртви, и царство на нещение прави. Да стоим добре, да стоим с благоговение, да внимаваме, за да принесем в мир светото възрушение. Господа нашего Иисуса Христа и люби Бога и Отца и причастие Святаго Духа
буди со всеми вами. Тому Духу Троица единослушно и разделни, достойно и правилно те петите, благословите, те хвалите, те благодарите. Тебе поклоняться на всяко бейство, Божество и Твоя, Тебе се вопне изречение, доверено, невидим, послушим Твоя, Съм Сега Божия Сихи, Ти родни Твоя, и Дух Твой Свети, и Ти от небития, бите нас превъзто от пачва, остави си паки, и не уступил си сад вора, дон за нас, не возвал си царство, дърво си будуще, осих се, благодарим Тя, и един род, Твоя Син, Твоя, да остави все време и жене време, а велики на време, благодарим бившите нас, благодарим Тя в служба си, Южи отрък наши трябва да изволя сащата през това Тебе, Ти ще тяги от нянгел, кервими се на пивши плавати, много ще ви се възставши да пърнати. Тъй са валентини на небесните сили. А небесните сили пеят, възкликват, възгласят победната песен и казват... Свят, свят, свят Господ Савот, изпълнен Мой семя, слава Твоя, славна Вишни, благословен Твоя, Господна, славна Вишни, си ми, блажени ми, Сен, Велика Човек, Ключик, Вен, Голем, Свят си пресвят, Ирон, Твой Син, Дух, Твой Свети, Свят си пресвят, и великолепна слава Твоя, Жмирта, Тъкво, Забил, Сяга, Господа, Твоя, Голем, Дорогно, Кате, да свек, верно, ми, Боги, на Твоя живот вечни, и ще прешете в сега живот, нас потребни да изпълни, в нощ, тъжа, предаяш се. Паче сам себе пред земски живот, плен хлеба, свети се пречисти непорочни руки, благодари ви, благослови, освети, преуми, даде светим се мъченикам и апостол мрек. Я же зави за многие изливаемая в оставление грехов. Твоя от твоих тебе принося Тебе благословим, Тебе благодарим и молим Ти се, Боже наш, и молим Ти се, Боже наш, и молим Ти се, Боже наш. Господи, иже през Света го Твоего Духа, трети час и послен Ти ни пославим. Тако благиня от име от нас, на от нас, поколяващите сърце, чисто повиждане, Божи Дух, право благим. Господи, иже през Света го Твоего Духа, трети час и послен Ти ни пославим. Тако благиня от име от нас, на от нас, поколяващите се. И отвържим на Отца Твоего Духа, Твоего Господи, ще представя Твоего Духа в третия час, последните ни спасли. Това благи ни от има от нас, но обдуми нас, молящите се. Е, ще преносните словесно и сила безкровно и служни, просим и молим. И ми ли са деем, ни спасли, докато го седа го на ние, на предъжащите дари се. И се отворим Бог леп сей, честно е тело Христа Твоего, амин. А е, ще в чаше сей. Честно и кров Христа Твоего, амин, приложив Духом Святим Твоим, амин, амин, амин. Свещено и хоромско протоиерейство, свещенство, ще подякосте и подякосте да поменят Господ Бог по царство и свен сегдани ни присно веки веков, амин.
Яко ще пите причащам съм тази душа, оставен грехов, прощение света го Твоего Духов, Господин Царство Небесного, дезновение ще бъде на сътри осуждение, те ще проносят и словесно си службу, уиша вери, прошиша право, те се тези патриарси, пророци, апостоли, поведци, гърги, смучени, споведци, дадени всяко да се правят вери с почавшим се. Изрядно пресветей, пречистей, преблагословеней, славни владичите наши Богородице и присно Деве Марии. Също му дякам с отвори да поминят Господ Бог от Царство и Свен Съртарни и присно веки векота ми. Господи, Светейшего Отца нашего Неофита, Патриарха Българского и Светейши Български Синод, и ще даруй Светим Твоим Церквам мир и в целих, честни, здрави и благоденствиващи, правоправещи Слово Твое я истини. Верни помени, Господи, високо преосвященнишего Митрополита нашего Рома, и Боже дари Светим Твоим Церквам мир и цел, честь и здраво, благоденствуща, право правеща Слово Твое истини. И даш нам единими усти, единим сърцем, славите и възпевати пречесно и великолепо име Твое, Отца и Сина и Святаго Духа, нине и присно и вовеки веков. И да бъдат милостите на великият наш Бог и Спасител Исус Христос с всички вас. Всички святи, пак и пастир на Господа, да се помоли. Целият ден да бъде съвършен свят, преди безгрешен от Господа да проси.
И Тебе, Небесного Бога Отца и глагола Те. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не бъдем в изкушение, но избави от лукавия. Защото е Твое царството, силата и славата на Отца, и Син и Святия до сега, в него веки веков. Мир на всички! Преклонете главите си пред Господа. Aruş kumandurile, iubirea de oameni, aleluia Sufiului Tău, cu care ești binecuvântat, împreună cu preasfântul și bunurile viața, Băgătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Днес Божий, разобърни, назовем сега и домен, кога жеш дова на прощащи се освещай. Иисус, Господи Христос, Ника. Изпълнение чаша вере Духа Святаго. Амин. Благословена теплота светих Твоих. Thank you.
Со страх Божи, со вяра и любов пристъпете. Господе, гради го име Господне, Бог Господ и ами се Свято и творящо тяло на кръв Господи, да възпас прекрасната Рабина Божия. Адина Лаура. Бог оставлен грижа за вече в има Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Се свято и творящо тяло на кръв, хвали ви. Спаси Боже, люди Твоя и благослови и достояние Твое. Видеком свети истини, прияком Духа Небесного, облекоко миру истиною, нераздельной Троице поклоняемся, славо нас послае. Присадаю веки веков. Амин. Да исполнится уста наше поление Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобил си нас причастити се святим Твоим божественным бессмертным и животворящим тайнам и до века. Боги имя Господне благословено, отныне и до века. Боги имя Господне благословено, отныне и до века. На Господа да се помоли. Господи помилуй. Благословение Господне, милост и го да приедет на вас, того благодатно и человеколюбен всегда, ние присно и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе, Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ние присно и во веки веков. Амин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владико, Воскреси и смерти Христос, стани Бог наш, молитвен причистие, пренепорочен сте, Своя Матере, святих славник и всехвалник апостол, святих славник и добропобедник, учеников, преподобник и богоносник, Отец наши, и живости Отца нашего Йоанна, архиепископа Константин град Златоустъго, и живости Отца нашего Йоанна, последнъж Ирийского чудотворца, и живости Отца нашего Димитрия Басарбовского чудотворца, стихи правилни, Бог Отец, Йоек и Майанни. Света го свещено мъченика Харалампия и святия мъченици Валентини и че памет свършаме се и святи помилайте спасет нас, яко благ и човеко любец. Амин. Молитва ми, святи Отец наш и Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Молитва ми, свята го владики нашего Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Възлюбени в Господа, отци, брата и сестри, в свещеното писание нашия Господ Иисус Христос много често говори за вярата. Вяра такава, каквато би трябвало да изпитат всички онези, които се докосват до Него с молба или с желание да получат от Него прошка на греха си и да получат изцеление от болките си. Така също и в днес прочетения евангелски текст ние станахме свидетели на молбата на хананейката, която като вижда Христос, се притича към Него и започва да го моли да помогне на дъщеря й. Вярата, която тази жена показва пред в разговора с Христос, за да я изпита нашия Господ Иисус Христос, се задава редица въпроси.
по някакъв начин да може да разколебае или да види нейната вяра докъде ще стигне и на какво е готова, за да спаси своето чедо. И наистина в края на евангелския разказ ние чухме думите на Спасителя Христа, който казва: «Жена, голяма е твоята вяра, нека ти бъде пожеланието ти». И казва се ти евангелист, и в оня час дъщеря е оздравя. Вярата е нещо изключително лично, нещо, което се корени в самия човек, нещо, до което ако човек се допре, развие, опита се да възприеме в неговата същност, в неговата цялост, прави от съществото на човека една завършена личност. Защото човек без вяра е като дърво без корен. Нашата православна християнска вяра ни посочва онези принципи на вярата, надеждата и любовта, посочва ни да следваме едната единна истина, която съществува в живота, истината, която е самия Христос. Не случайно по мъдрия Божи промисъл за спасението на хората, ние станахме свидетели на раждането на нашия Господ Иисус Христос. Преминахме през обрезанието му, преминахме през кръщението му от свети пророк Йоан в водите на река Йордан. Чухме божествения глас, който ни казва: «Този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение». На нас ни беше открито, че Христос е този дългоочаквания Месия и Спасител. Христос е този, който ще избави народа си от греховете му, и Христос е този, който е правдата, истината и живота, пътя, който може и би трябвало да следва всеки един от нас. Имайки предвид утвърждаването, разпространението на нашата православна християнска вяра, имайки предвид множеството свети мъченици и угодници, пророци, преподобни и праведни, които са просияли в тази света православна вяра, имайки предвид любовта и желанието, с което са отдавали своя живот в служба на истинския път, истина и живот, у нас остава само едно чувство, което всеки един от нас трябва да потърси и да намери в себе си и във вътрешността си. Да се обърнем и ние с нашата грешна душа, доколкото ни позволяват силите, да се обърнем към Христос, да следваме Неговия път, да вървим по Неговата истина, за да може и ние да наследим, както тези, които са благогодили Богу, онези обещани блага, които Господ е приготвил за тези, които го обичат. Далеч от Христос, нашата вяра няма да бъде истинска вяра. Далеч от Христос, ние няма да имаме нужда да изпитваме тази наша вяра, защото ние няма да желаем, няма да искаме да знаем за Него. Но близо до Христос, докосвайки се всекидневно в своите домашни молитви или в общата молитва в храма, до личността, до делото на нашия Господ и Спасител, четейки свещеното писание, слушайки в храма Божиите слова, ние намираме в тях наистина път, истина и живот. Христос ни призовава да търсим истината и всичко друго ще ни се предаде. Истината, която трябва да търси всеки един от нас, ако иска да има макар и малка от частицата от вярата на жената Хананейка и на светите Божии угодници, един от който е и светия мъченик Харалампи, който ние честваме на днешния ден, трябва, както казва и църковната песен, да отхвърлим от себе си всеки житейска грижа и да въздадем цялото си упование на Господа. Защото, както казва и светия псалмопевец цар Давид: «Господ е пастир мой, той ме води към тихи води». Точно от това понякога има нужда нашата изтързана от греха душа и нашата изтързана от греха човешка природа. Защото в своята борба с поднебесните сили на злобата, всеки един човек
има нужда от живителна глътка въздух, която може да даде само Христос, която може да даде само вярата в единия истински Бог, който може да подкрепи, може да подпомогне всеки един, защото сам Христос ни казва: дойдете при мене всички отрудени и обременени и аз ще ви успокоя, защото игото ми е благо и бремето ми леко. Вземайки върху си това благо иго и леко бреме, нека в дързновение, с любов, с вяра и с упование в всемогъществото Божие, в Неговата десница, във всичко това, което представлява за нас като Господ и Спасител, като Алфа и Омега, като начало и край, нашия Спасител и Господ, всички ние да се спасяваме в Него, с Неговото име на уста, като по този начин се стремим да благодарим Богу, търсейки и намирайки истината, търсейки и намирайки правилния път в живота на всеки един от нас, който да ни изведе към спасение. А сега по традиция нека да отчетем и меда, първия мед, който е посветен на свети Харалампи и на този ден по традиция се отчита за здраве. Боже святий, крепкий святий вас смерти помилуй, не святий, Боже святий, крепкий святий вас смерти помилуй, не смилуй, не Господи, учите греховете, не владику, прости тебя законе, это не святий, то святий исцерни, не учите не зарди плоти. Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава му Отца и Сина и Святий Дух, сега и винаги и во веки веков, амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Твоя властта, Твоя царството и силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух сега и винаги и във вечни векове. Амин. Яко стоп непоколебим Церкви Христови и светилник пресно светли вселения, явился еси мудре Харалампие, восиял еси в мире страданием и разрушил еси идолскую тьму блажене. Тем же со дерзновением Христу молися, спасти се душа наши. На Господа да се помоли. Господи, помилуй. Необятни в милостен и сказан за щедростите си, Господи Исуса Христе, Боже наш, Ти, който си дивен в словата и който правиш чудеса, който с действието на Святия Дух някога си благословил Израиля и си го насетил със мед, източен от камъка. Саме сега погледни отгоре на това Твое създание и с небесното си благословение благослови и освети този пчелен мед и му дай със съвършена действена благодат, да всеки, който вкусва, приема или яде от него, да намери благополучно здраве и насита от храна, а така също и да се изпълни от всяко друго добро благо. Защото Ти си, който подаваш всички блага и на Тебе слава въздаваме. Заедно с безначалния Твой Отец и с пресветия благи и животворящ Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ние присно и во веки веков. Амин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владико, благослови! Воскреси из мертвих Христос, истини Бог наш, молитвен, пречисти и пренепорочен, святия своя матери, святих славник и всехвалник апостол, святих славник и добропобедник, ученик, преподобник и богоносник, отец наш, и всех святих помилен и спасен нас, яко благ и човеколюбец. Молитва ми, святих отец наш, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Честит и благословен празник на всички. Амин. Яконче.
прекъсна. Тя много се хвали с тези много се хвали. А не това, как се хвали. Bună ziua, Sfinția voastră, preacucerici părinți, iubiți credincioși. Este pentru al 8-lea an când Sfântul Harelambie ne adună împreună în această frumoasă biserică. Много се радваме, че присъстваме на днешния свят празник, посветен на свещено мъченик Хараламфи и чудотворец на мъченица Валентина. И също така много се радваме, че заедно се събираме тук и този повод на събира във вашия хубав храм. Acum 8 ani am slujit aici împreună cu preferiștul părinte, santitatea sa, Neofit. 8 години съм служил тук в България и във ваши храмове с негово високо преосвещенство, с благословението на негово святейшество, патриарх Неофит. Iar acum ne bucurăm și mulțumim de binecuvântarea dată pentru împreună slujire în al preasfinței sale, preasfințitului Naum. Binecuvintează de fiecare dată să slujim împreună. И сега много се радваме, особено в днешния ден, защото ние получихме благословението на Дядо Наум и с неговото благословение сме събрани заедно тук и всички се радваме на този хубав празник. Noi spunem și eu credem cu tărie că Dumnezeu prin oameni lucrează. Също така Господ ни е казал да работим заедно на Божията нива. Iar lucrul acesta, împreună slujirea de astăzi, a fost posibilă datorită invitației Doamnei primărița din Varniții. Днешния ден е посветен на всички нас заедно да служим. И от нашето кметство, с нашия кмет, тук сме всички заедно. Doamnei primărițe din Șumenții. И госпожа кметицата от село Шуменци също. Părintelui Mihail, îi mulțumim pentru invitație. Отец Михаил. Și vă mărturisesc sincer, de fiecare dată când vine aici, este o plăcere să slujesc împreună cu înalt preasfinția sa și cu toții părinții coslujitori. На тази дата ми е особено приятно да служа с всички вас, с свещениците, които са тук и с негово високо преосвещенство и с християните, които са в това село. Ви благодарим и супер. Благодаря много от сърце на всички вас. Много преосвещения воастре, преокучени спорени спреоти, домнило примари, любиска един чуеш, ne bucurăm să fim din nou alături de dumneavoastră la această mare sărbătoare. Радваме се всички да бъдем заедно на този голям празник. Să sărbătorim alături de domniile voastre pe Sfântul Harelambie. Посветение на Свети Великомученик Хараламфи. Și fiecare rugile noastre să fie ascultate de Sfântul Harelambie și să ocrotească cele două popoare, bulgar și român. Молим се също така днешното богослужение да бъде чуто от Господа, под покровителство на Свети Хараламфи и от българи, и от румънци, и всички ние да бъдем благословени. Честит празник е много е лета. Pentru că la сърбătoare се vine cu un cadou pentru înalt preasfințитul митрополит Наум. Aducem chipul Sfântului Наум, pe care, al cărui nume de călugărie dumneavoastră îl purtați. Sper că acest banner să frumuseteze o icoană din Bulgarie, o biserică din Bulgarie. Вашият покровител, чието име вие носите, ви го носим тук при вас с голяма благодарност и признателност. Я благодаря. Thank you.
днес за жителите на село Варница и за цялата община, а може би вече извън пределите на нашата община, се случва един невероятно красив празник. Празник посветен на покровителя на село Варница, свети Хараламфи. Освен това, той е покровител и на пчеларите. Така че на днешния празник се освещава и мед. И както виждате, в нашия храм всички пчелари от Варненци, от Шуменци, от цялата община са си донесли по бурканче мед да бъде осветен, да си го отнесат после в къщи, да си нахранят пчеличките с този мед, а и да си го запазят за семействата, защото днешният осветен мед той ни пази от болести. И дано по молитвите на свети Хараламфи всички бъдем живи и здрави, най-вече и децата ни. Той е също така ни пази от чума. Не е случайно този храм се нарича свети Хараламфи, защото преди много години селото е било в долната част. Напада чума и оцелелите от чумата се изместват в горната част на селото и решават да построят храм, да го нарекат свети Хараламфи, за да ги предпази от тази болест. И така става. Мястото за построяването на църквата даряват семейство от село Варненци, тогава Денизлер, които обаче имат молба след тяхната смърт да бъдат погребани тук в двора на храма, както и се е случило. Така че вече 148 години имаме този храм. Да, не сте целите збине. Ши ва факут от турта персонализата, пилка Владика на ум. Фелиция, ще се рътаци мена.